здравейте хора, днес ще играем с двама мои приятели. Единият ми е брат, другия ми е приятел. Така. И сега ще играем Gartic Phone. Сега се връщам, като добавя всички в Gartic. И хора, почваме. Стига вика, бе! Хора, почваме в момента. Почваме Gartic Phone. А написваш нещо, което искаш да направи някой. Готов. Аз съм готов. Yes. Папагалчета, мои сладички, папагалчета. Да, кой е на телефона? Почваме! Така. Кой го избра това, бе? Ево тук си четеш. Така. И чакайте. Така, хора, рисуваме това, което трябва да рисуваме. Което ни се полага да рисуваме. По-скоро. Обърка се, което ти ни караш да рисуваме. Ти чита ли съм готов? Да. Значи аз разбрах моето в кой се е паднал. Аз много грозно рисувам, така че. И аз хора, аз много грозно рисувам. Ама на живо се рисувам горе-долу добре. Да, и аз така. Така, спираме пак, защото мама ме търси винаги. Гайс, може рисунките да са ни грозни, но добре, не знам това, което рисувам, как се прави. Така че това прилича на едно друго, не на това, което трябваше прилича. Аз съм готов. Не съм готов. Чакайте. Хора, това стана много грозно. Последвайте ме за още тъпи и грозни видеа с моите тъпи приятели. Нали така, мои тъпи приятели? Извикайте се. Да, моите тъпи приятели казаха, че ще още правим такива. Да, брат. Тъпи! Ай, чао! Не тъпи, мои добри приятели. Ага, добре. Добре. Какво? Така. Готов съм. Това много прилича на това. Яне, бегай, бе! Бетонка си. Не знам, пиши отдолу. Бетонка си. Пиши. Тук даже не пише какво е. Пиши го сега. Къде трябва да го пиша? Айде! И стартваме ли? Така. Кристиан е много внимава в картинката. Какво си направил, бе, човек? Браво, бе, Аз си набирал. Така. Сега да видим Кристиан. Добре, това си приличаше на тир, признавам си. Доста си прилича. Аха. Сега, който е рисувал, който... Не е ли кенгуру? Да знаеш, че аз нищо не съм написал. Не. Гайс, играеме. Но стойте сега. Вижте сега. Ще играеме на ето това. Некой рисува главата и после другия дорисува тялото. Окей, давай. Сега. Ще направим това подобие на човек. Подобие на врат на човек.
Ама да му не, само главата му рисуваш сега. Добре, и като си готов, да. Мале, Еляна много бързо е. мале, какво направих аз? Ама не бе, отсвети го! Ама Иляна, ако не го отсветява, стига бе! Отсвети го! Еляна е отсветено. Опа. Са, трябва ни, не кофичка ни трябва, с цвет, с цвят лайно. Крис, какъв цвят? Никъв. Мале, човек! Ти ако правиш същото като моето... Ти ако правиш същото като моето... Иляна, ти не можеш да ми гледаш в екрана. Да. Да. Така. Така. Довършваме това, което... Бате, защо винаги се пробва? Бате, може да стана негър! И моето е негър. Даже много красиво. Аз съм готов. Добре, аз съм готов. Кой на кой? Супер! Не знам, бе, Иляна, бе! Бе ги рисувай Само сега да тяло, тяло. Тяло само. Някакво. Да, някакво. Без крака, накрая крака! Не, бе, Иляна, сега ги изтри! Без крака, сега само тяло. Аха, Еляне. Това бе, аз не знам. Той ние не знаем, ама по-скоро аз не знам. Аз знам, защото съм го гледал. Защото съм го играл. По-скоро. Плочки са жълтата вкусно. Венци, знаеш ли, че това не ми харесва? Кое? Същото, което рисуваме. Така. И на мен не ми харесва това, което рисувам, ама аз ще се гръмна. Сигурен съм, че това ще стане чудесно. Готов съм. Искам да видя Кристиан, какво е нарисувал или какво е нарисувал. Ама нали знаете, че имаме още един рунд? Имаме още един рунд, сега са крака. Иляна, някой не е дал. Крис, не си дал редис. Да, стой. Стой, че тук имам финални детайли, че ги забравих. Мале, ама Иляна, ти не трябва да гледаш. Да. Мале! Давай! Стой! Хора, ако през това време да ви кажа няколко думи. Ако искате, нарисувайте крака. Ако искате да ви гледате още такива видеа, абонирайте се за канала, да ни следите, ще има още видеа. Ще има видеа с, например, на Brawl Stars, на Clash Royale, които искате, ще има видеа. Даже мога да игра от Fortnite и от телефона Fortnite. Не ми говори за Brawl Stars! Верно. И да. Така че, гайс, ако искате, ние рисуваме по-нишки и тук. Това, което рисувам, е крак. Сещате се на какво. Ако не се сещате, не знам. Да, стои. Крак помпа в главата? Мале, какво направих? Так. Гайс, това трябва
Да се сещате какво е. Добре, давам редиец. Така, готови ли сте? Мала. То ли очаквам тут? Иляна. Крис, идвай да играеш! Какво е това, бе? Крака. Какво е това? Крака. Добре, не ми се да проще една. Ама рисувайте най-отдолу лицата, най-отдолу. И краката отгоре, от най-горе до най-долу. И краката от най-горе. Иляни от краката от най-горе до най-долу. Бате, Банана Били. Моля. За банан ли каза? Мале, не. Стоп. За банан ли каза? Мале, какво е това, бе? Добре. Банан. Тази рисунка е покъртителна. Тази рисунка е покъртителна. И тази рисунка е покъртителна. Да, Крис. Отивам да храня кучета. Брато. Айде, бързо храни кучетата. Еми хора, ако искате да има втора част, ни последвайте и се абонирайте за канала. Айде, утре ще има много.